Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ, диагностика, високотехнологични съвременни рентгени, качествено лечение, профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, въздържите се от делови контакти, защото сте склонни да водите ненужни спорове, провалящи планираните сделки за следващата седмица. Не се сърдете на колегите си. Телец, предстои ви изпълнен с положителни емоции ден. Подгответе финансовите си отчети и трудовите договори на нови служители. Назначенията задължително трябва да бъдат подписани преди края на месеца. Близнаци, не се доверявайте на чужда преценка, за да избегнете бъдещи финансови проблеми. Няма да постигнете желаният резултат. Рак. Вашите колеги са несговорчиви и дистанцирани, но причината е и във ваше поведение, което ги огорчило. Очаквате друг да се заеме с задачите ви, но дори и да се случи това, губите приходи, за което ще съжалявате. Лъв. Приемете деловите предложения, които ви поднасят сутринта. Въпреки вашето съмнение, ви носят материални успехи. Дева. Не позволявайте на емоцията да съсипе хармоничните отношения на работното ви място. Внимавайте да не създадете ненужна дистанция между себе си и подчинените си. Везни, не пропускайте да споделите новите си идеи на работното място. Влиянието на вашите колеги върху мнението на началниците ви не е за пренебрегване. Скорпион, не подписвайте договори с банкови и финансови институции, защото може да си навредите. Направете консултацията с специалисти, вместо да търпите финансови загуби. Стрелец, справяте се успешно с задачите си на работното си място, но не сте доволни от постигнатото. Прекалили сте с неприязънта си към вашите колеги, които няма да ви простят с лека ръка обидните думи. Козирог, интелектуалците женат професионални успехи. Търговците да се заемат с обновяване на складовете и стоките си. Бракувайте негодните за продажба стоки, дори ако претърпите времени загуби, които бързо ще възстановите с новото зареждане. Водолей, не поставяйте началото на нови задачи. Ако сте прибързани, може да се окажете заплетени в рисковани начинания, водещи до загуби, вместо да подобрите материалното си положение. Риби, не харчете без причина, за да посрещнете неотложни разходи във вашата фирма през следващите дни. Прибързаността ви е изцяло във ваша вреда и може да се превърне в причина за критични забележки. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.